Здравейте, хора! Днес сме с Дейвид Джеков и с Богомил Христов. Да. От Ираклийски. Да. Това е Лизър, вие гледате Лизър, аз съм Симито, знаете. И днес ще правим един чалендж, който измислих. Именно Камък, ножица, хартия, раз, два, три! чалендж. И нека да започваме. Камък, ножица, хартия, раз, два, три! Ножица! Значи кой да бие? И двамата. Една точка за него. Играем до колко? Който спечели 3 точки, трябва да предизвика другите двама на предизвикателство. Камък, ножица, хартия, раз, два, три! Момент! Спираме за малко. Камък, ножица, хартия, раз, два, три! Ние го бием, значи двамата се борим. Камък, ножица, Хартия, раз, два, три! аз бия! Една точка за мене. Камък, ножица, хартия, раз, два, три! Ножица! Камък, ножица, хартия, раз, два, три! Чуп. Не пак. Не. Камък, ножица, хартия, раз, два, три! Значи Всички са една. да. Камък, ножица, хартия, раз, два, три! Значи вие се борите. Камък, ножица, хартия, раз, два, три! Камък, ножица, хартия, раз, два, три! Камък, ножица, хартия, раз, два, три! Аз Значи 2 точки за него, една точка за Богомил. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. едно. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Значи Камък, ножица, хартия, раз, два, три! Камък, ножица, хартия, раз, два, три! и Богомил ни предизвиква нещо. И сега свършваме към предизвикателство. Ти ще изпълниш най-тъпия танц на света. Ти ще плачеш фалшиво. Значи първо той. Нека да започваме с първото предизвикателство на Девид да плаче фалшиво. The secret side of me, I never let you see. I keep it caged, but I can't control it. So stay away from me, the beast is ugly. I feel the rage and I just can't hold it. It's scratching on the walls, in the closet, in the halls. It comes awake and I can't control it. Hiding under the bed, in my body, in my head. Why won't somebody come and save me from this? Make it end. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I feel like a monster. I feel like a monster. My secret side I keep hid under lock and key. I keep it caged, but I can't control it. Cause if I let him out, he'll tear me up, break me down. Why won't somebody come and save me from this? Make it end. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I feel like a monster. I feel like a monster. It's hiding in the dark, its teeth are razor sharp. There's no escape for me, it wants my soul, it wants my heart. No one can hear me scream, maybe it's just a dream. Maybe it's inside of me. Stop this monster. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I feel it deep within, it's just beneath the skin. Изпълнихме ли правилно предизвикателството? Да, изпълнихте всички предизвикателства правилно. Перфекто! Ники Минаж. Така, посетете неговия канал, той е заек, да. Тя му направи Ники Минаж.
Така, посетете му канала Крис Клип. Вие бяхте си Лизард, аз съм Симитос. Няма се да ви е харесал. Абонирайте се. Харесайте видеото, ако го харесало. Споделете го в Instagram, Facebook. Как ми бъркна в окото този Дейвид. Да. Чао.